Още две. Приготви се за истинско, така, за истински чалънч. Хората тук отчакат Don't let them down. Ужас. Така. И това ми изглежда по-хръстовидно някакси, не знам. Ето, си избирам. И я, колба за бързо движение. Това е прекрасно. Типа, що не си бойди с син моркова, бе? Също наистина се развива с една идея по-бързо. Не знам това как ще ми се отрези на играта. Не се нервирайте, бе, деца, бе! Всички искате зайците. Аре, малко по-сериозно. Клиенте са нервозници. Сме допуснали фатална грешка. Но поне Санди наистина е доста по-бърза. Ами, не. Ето нещо няма търпение. Червена такова нямам. Чаши. Синя чаша. Прекрасно. Доста клиенти са обслужени. Обаче наистина станаха доста по-изнервени, според мен. Е думата, която е правилна за тия хора в момента. Аз прямо тук си имам пътка работа. Хоп. Подаръци. Искам някоя баба да си поръча чашата, примерно, с балонче или с знаменце. Не се нервирай, бе. Мацка. Така, по-нервно при нея, понеже тя си иска и балончета. Така, подаръка. Добре, поне друго. Поне установихме, че нещата ще се случат.
клиенти в магазина, колко искаш. Хоп. И пак успях с повече от 100 дори точки да с почти, да, 135 точки също точно успях да мина експерт. Последно ниво, един вид бос батъл на тази кампания. Аре Санди, стягай се, сега да им така датата за изплащане на наема е сега в момента. Трябва наистина да платя, ако искам да са щастливи клиентите ми. Елфите са апдейтнали конвейера и сега излизат по 3 итема едновременно. А Санди е изключително зобана в момента и бяга някаква супер лудо. Излизат по 3 итема и пак не мога да ми дойдат достатъчно. Ей, пак не ми идват тофите. Гледай какво става. Те явно спазват някакъв условен ред. Две кончета. Бъдете две кончета. Защото имаш каубой. Ужас. Колоналата, нека да продължи. Извънредно спокоен клиент и него не му дреме. Така че преценим в хода на времето, но по-скоро кончето отида за чингелченката. Всички искат кончета. Всички са запалени по кончета. Да кинем по една работа. Хоп! Кона зле се обезпокоява вече. И съвсем преда нещата на другото. Лего. Не искам нещо с клон да си тръгва от при мен. Вау! Мисля, че буснах яко хепинеса на всички, нямам идея как. Мисля, че когато ощастливявам клона, колкото и грозно да звучи това, то ощастливява всички наоколо, което пък е една прекрасна инициатива. Направете клон. Изкарайте пари. Ой, не. Не точно това е, което да направя. Лилав. Заек. Червен котарак. Йей! Наистина е така. Храниш колона, той храни всичко. Няма смисъл да пръскаш излишни ресурси за различните глупаци. Защото те са точно такива. Според мен. Виждаш си купуват играчки тук на една ти скъпи чешки. Обаче жълти трябва да имат задължително балонче. Така ли, а? Монстър клона е още една линия. Лилав Зайк. Не се обезпокоявайте. Клон е бокач. Барбериан бокач от дявол, точно. Не.
Защо взех шибаното конче? Изхвърляте тъпите си играчки. О, господи. Колкото не вярвам. Това е много яко, което се случва. Нахранете. Чешко, поликай. Аре! Храна за всички. Като се объркам малко и става кофти. Те начални моменти. Жълтия заек. Добре. 100. Не знам дали ще ми стигнат парите всъщност, но... Не знам дали ще ги направим. Трябва да ги направим. Моля те, бъдете повече. Добре. Супер, супер. Аре, зайче. Аре, клонче. Искам такива. Супер, парите ми стигнаха. Прекрасно. Прекрасно. 1042. Минах и последния левел в тази кампания. Магазинът е друг. Тук предполагам, че имам и нов сторилайн. Но, това беше първата кампания на Believe in Santa, Sandy Story. Не мога повярвам, че минах на експерт в никакъв случай. Това е някакъв супер голям рекорд. С втората кампания продължаваме веднага, след като... Всъщност продължаваме следващия епизод. Няма никакво веднага, никакво такова. Бъдете с мен и следващия път. Аз съм Кратача от Nerdzone. Играем Believe in Santa, Sandy Story. Специално за коледните празници. Коледните и новогодишните празници. Бати, ужасно, не мога да си кажа приказките.